Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Министър! Направили сме предложение, скромно на пръв поглед, за подкрепа на земеделските производители, защото ресурсът, който предлагаме – 30 милиона лева, е свързан с неотложни мерки за подкрепа на сектора, и то в тези два месеца, в които тече извънредното положение. Считаме, че земеделското производство има нужда от тази подкрепа, защото то ще засегне, кризата ще засегне най-вече чувствителните сектори. Това са сектора плодове, зеленчуци, а също така и сектора животновътство. Причините да направим това предложение са свързани не само единствено с ситуацията, в която се намираме в момента, с проблемите, които се сблъскват всеки един земеделски стопанин с доставки, с цени, с начин, по който се реализира търговията, дистрибуцията, но и с европейски практики, които съответно трябва да наблюдаваме, трябва също така да направим необходимото да ги приложим според нашите възможности. Кои са причините? Първо, сектора земеделие не е в хипотезата за подкрепа на доходите или на тези, които са освободени 60/40. Говорим сектор земеделие, гори и рибно стопанство. А в този сектор работят около 60 000 наети, 45 000 са самонаетите, общо регистрираните земеделски стопани годишно са от 90 до 100 000. И тезата, виждате ли, получаваме европейски средства и това е достатъчно за това те да бъдат устойчиви и да се развиват, ми се струва неадекватна в ситуацията, в която са поставени тези стопанства. Второ, очертават се проблеми в производството. Доставката на ресурси, осигуряване на работна ръка, дистрибуцията. Всичко това са фактори, които от другите страни ги оцениха. Европейската комисия излезе с спешни временни мерки за подкрепа на земеделския сектор. Те се изразяват в две насоки. Първо, увеличаване на държавната помощ за земеделието до 100 000 евро, заедно с de minimis, който има право да се реализира в сектора, това са 125 000 евро на ферма. А тези, които се занимават с преработката и търговията на земеделски стоки, имат право до 800 000 евро държавна помощ. Трябва да обърнем внимание, че това решение на българското правителство за държавна подкрепа не изисква специално разрешение от Европейската комисия, защото това са държавни помощи, които имаме право. Така или иначе, Държавен фонд земеделие разполага с някакъв ресурс за държавни помощи. Годишно то е около 300 милиона лева. Но този ресурс вече е разпределен. Част от него е похарчен. Това, което може да се реализира като икономия, ще се види едва през месеците септември, октомври, ноември, когато може да се доразпредели. Но проблемите са сега и настояваме да се обърне сериозно внимание върху сектора, защото факта и това, което каза колегата Ламбев, че ние много лесно влязахме в извънредните ситуации, но много трудно ще излезе. А сектора земеделие е един от тези, които в момента, ако не се направят разходи, ако не се инвестира, не може да се очаква каквото и да е било производство. И това ще рефлектира през месеците юли, август, септември. Странно ми е, казвам го като така наблюдение, че ние първо гледаме бюджета, после гледаме мерките. За земеделието няма почти нищо, освен една там някаква измислица, свързана с снемането по не еднодневни договори, месечни договори. Тоест няма абсолютно никаква стъпка в тази посока. И ми се ще, най-малко, ако на този етап не приемате и не искате да влезете в ситуацията, в която се намира сектор земеделие, от гледна точка на подпомагане и финансиране, поне да се направят необходимите разчети, да се види възможността през следващия месец да се направят необходимите стъпки, наистина да се осигурят тези средства, които са необходими, за да продължи производството и да се търсят тези възможности, които са адекватните. И другите страни ги прилагат. Аз винаги съжалявам, че в България земеделието не е отрасъл, който е приоритетен от гледна точка на държавното подпомагане. Винаги има така ситуации, в които се счита, че той може да оцелее.
Не може да оцелее, защото в Европейския съюз трябва да сме равнопоставени и имаме еднакви условия за развитие. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Бъчварова. Реплика.